Нали? Майка ти дева, циганска дева. Сега там ще се пуфнеш някъде. Трябваше да свия вляво, що сви вдясно. О, да. Виж, не ще да го пуснеш, ще го сгази. Видя ли го? Келеша. И той го изгледа и той сега се едно с още повече и форсира. Ще го сгази на пешеходната. За него няма правила, няма пешеходни пъти. Видим да го настигна и да го бухна отзаде. Ама така да го бухна, че го вкарам в реката.